Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Габи и това е Габи Тек. Добре дошли отново в моя канал, където за поредно видео ще си поговорим за къстъм клавиатури и клавиатури като цяло. В това видео съм взела няколко примера, за да ви покажа различни нива на клавиатури, на къстъм клавиатури и реално защо е хубаво да си имате клавиатура, която да си кустомизирате. От тук има всичко от пластмасови до алуминиеви шасита за клавиатури или така наречените backbones или гръбнак за клавиатура, как да го кажа, като цял скелет за клавиатура, и ще ви покажа различни модели и примери. За мен това вече ми стана доста голямо хобби и се занимавам много часове с това, включително изработвам къстъм клавиатури по поръчка. И сега ще ви покажа няколко примера, които са тук при мен. Повтарям от това за трети път. Извинявайте. Какво е важно да знаем в една къстъм клавиатура и в една клавиатура като цяло? Вече сме 2023-та. Това, което ни предлагат новите модели, е съвсем различно. Тази ви е позната, показах ви в миналото видео. Това е Dürrgut K620W. Клавиатура, която е TKL, която е Hot Swappable. Hot Swappable означава, че може да промените качествата на своята клавиатура, като смените кейкаповете. Има различни видове кейкапове или клавиши за клавиатура и разбира се свичовете. Изваждате ги, имаме си специални инструменти. Това е така нареченият keycap puller, а това е switch puller. И тук вече се вижда по-хубаво скелетът на клавиатурата. Всяка клавиатура си има различни слоеве, като по-евтините и по-бюджетни варианти са с по-малко слоеве и различни типове пяна може да има дори метал, ще ви покажа, нали, по-скъпите. И това е един обикновен Brown Switch. И ето толкова лесно си го слагате обратно, включително и кейкапът. Толкова е лесно да кустомизирате своята клавиатура. Може да си смените свичовете, ако щете всяка година различни свичове си слагайте. Ако вече ви се занимава повече, може да отворите дори самия фрейм на клавиатурата и да разгледате как е тя отвътре, да я оплътните с различни материали. Аз съм го правила много пъти. Даже съм слагала дори специално тиксо в скелета на клавиатурата, което да подобри звуковите й качества. Тази примерно е около 200-250 лева, може да стигне. Ето тук един представител с алуминиев скелет. Това е от марката iQnix, която е много известна. Тайска марка е, но държат изключително много на качество. Тази клавиатура е 60% Double Shot PVT Keycaps или капове, които имат двоен слой с така познатия ви Sync Switch. Хубавото на къстъм клавиатурите е, че не е нужно да се задоволявате само с един цвят. Дори самите кейкапове се предлагат в много различни видове цветове. Това, примерно, имаме бяло, имаме синьо, имаме корал. И тази също е около 250-300 лева. Вече отиват малко по-нагоре цените, когато говорим за алуминиево шаси. Между другото, в това видео иска да кажа, че имаме няколко клавиатури, които са с кафяв switch. Dürrgut беше с кафяв switch, сега ще ви покажа и тази. Това е отново същата iQnix F60. Само че ягодовата версия или Strawberry Milk версията, защото тя е розова, сладка, имаме бяло, розово и също това е цикламено. Не е цикламено, глупости говоря аз. Отново Hot Swap. Отново кафяв switch, но малко по-различен. Както виждате, този не е box switch, а е малко по-нормален кафяв switch. И всеки кафяв switch ще се очудите колко различно звучи от другия. И аз в началото си мислех, че кафяви свичове, нали, какво толкова? Всички са кафяви, ще звучат еднакво. Не е така. Изобщо не е така. Само звуковата разлика между този и този кафяв switch е голяма, но това не зависи, разбира се, само от switcha. Ами тук имаме метал все пак, докато тук имаме повече пластмаса. Тук имаме метал, предполагам някаква пяна отдолу, която да дампва звука. И така, тези двете са наистина красив пример за клавиатури, които са, да кажем, полукъстъм, защото са Hot Swappable клавиатура, това не че е горе-долу полукъстъм. Но както казах, ако ви се занимава, съм сигурна, че може да се отвори тук шасито и да си играете. Колкото по-скъпа е една къстъм клавиатура, между другото, толкова по-тежка е, съм забелязала. Ето един представител от същия бюджет, 200-300 лева. Тук имаме пластмаса плюс алуминий и това са най-евтините кейкапове, които може да си намерите. Тази клавиатура вече е с тих линеарен свич, ексклюзивен Accu Rose Pink е този свич. Много от вас не го харесват, защото наистина клавиатурата е много тиха. Аз съм по-токи. Токи е един такъв
по-хубав звук. Докато този тук е много тих, чак не мога да разбера пиша или не пиша. Ето тук извадих свича заедно с кейкапа, ще дръпнах малко повече и може да видите шасито отвътре. Розовият свич на Ако е най-тихият свич, който съм пробвала до сега. Може и с пръст да ги разделите, няма проблем. Понякога се случва, когато натиснете свичовете в самите рамки, те имат едни пинчета отдолу, да ги огънете, но това лесно се оправя. Ето тук един пример, как в момента изтеглих свича и отдолу бях огънала малко самото пинче. Много е важно да сте нежни, когато изработвате една клавиатура, защото много лесно може да огънете тези пинчета и ще ви се струва, че не сте ги огънали до момента, в който включите клавиатурата и видите, че даденият клавиш не работи. Между другото, забравих да спомена, повечето къстъм клавиатури или повечето клавиатури от този бюджетен клас имат кръченца отдолу, с които да си промените ъгъла на стойката. Сега отиваме към още по-бюджетен клас. Това е от марката Swive. Знаете, показвала съм я в моя канал. И тук отново имаме кафяв свич, който вече съвсем различно звучи от другите кафеви свичове. Този свич, честно казвам, не ми харесва хора, но клавиатурата е пластмасова, hot swapable и е на цена до 150 лева, което е страхотно. Тази ми е една от любимите на марката Deltaco. Тя звучи много добре. Отново подобно на другото е безжична. Т.е. има всъщност 3 типа връзка. Може да е безжично с Bluetooth, Bluetooth 5.0, може с донгъл, може и с кабел. Може да свичва между различните модове. Кейкаповете са много интересни, защото са с изместен лейаут. И отново е с кафяв свич, който е бокс кафяв свич. Това бяха 6 варианта на бюджет 150 до 300 лева. Всеки един от тях има своите позитиви. Има къстъм клавиатури или полукъстъм клавиатури за абсолютно всеки бюджет. Сега отиваме към малко по-ексклузивната секция. Като първо ще ви покажа Keychron. О, колко е тежка! Колкото по-къстъм е, толкова по-тежка. Това е Keychron перфектен боко, с който вече навлизате малко по-дълбоко в къстъм клавиатурите. Това е Keychron Q1, изцяло алуминиево шаси, слоеве и възможност за кустомизация. Вътре може да си слагате много неща вече, като се отвори самото шаси, различни видове пяна, тук вече може да ви се отвори въображението. Реално тази клавиатура в момента е с Silver Switch, знаете познатия ви Silver Switch, бърз гейминг Switch, изключителни звукови качества. Това е най-добрият entry, това е най-добрият вход реално в по-високия бюджет. След това имаме Ако SPR67. Тази клавиатура вече не е beginner friendly. Тя не е за хора, които не са правили до сега къстъм клавиатури, защото има много сложна вътрешна конструкция, която да произведе точно този уникален ток и звук. Друго нещо, което съм направила с нея, съм сложила керамични кейкапове, което може да скъпи още клавиатурата. Повярвайте ми, има много луди неща при къстъм клавиатура. Само се замислете, че този клавиш е направен изцяло от керамика, т.е. ако го изпуснете, най-вероятно ще се чупи на сол и ще ме боли сърцето, защото са доста скъпи. Но ето тук вече идват истинската кустомизация. Толкова добре звучи, красив дизайн, една страхотна клавиатура. Spring Mounted, това значи, че самата клавиатура баунсва, как да ви кажа, баунсва по един определен начин, когато тайпвате на нея. Просто е толкова приятно, защото е на пружинки, просто на пружинки. Много е хубава. Просто душевен оргазъм. Сега тук, това е клавиатура, но това е скелетна клавиатура плюс брас. Брас е специален тип метал, брас метална плочка. Това е Glorious GMK Pro. Само тази клавиатура, самия скелет около $200, а това е скелет плюс брас. Брасът също струва около $60-70 и тук вече, само да видите колко е дълбока тази клавиатура, тук вече може да си играете сериозно. Ето имаме пяна, брас, но аз лично не харесвам металния звук, който издава тази плоча, затова тази клавиатура не ми е най-любимата. Но тук имаме и Turning Knob, както виждате, все по-приемно става, въпреки че Glorious GMK Pro не е по... Забравих да спомена, че Keychron Q1 влиза около бюджет 500 лева, нали, клавиатурата в така завършен вид, докато тези вече SPR67 и Glorious GMK Pro, поради възможност да кастомизирате още повече, могат да стигнат от до. Примерно да кажем от 600 лева до 1300.
Възможността за кустомизация е висока поради факта, че може да смените примерно тази плоча, да купите различни видове пиано, с която си оплътните клавиатурата, да смените стабилизаторите. Стабилизаторите са на големите, ето тук те се виждат. На Spacebar, на Enter, на Shift. Тук имаме стабилизатори, които могат да бъдат любнати, това значи да ги лубрикирате със специален лубрикант за клавиатури, да се звучат още по-добре за ухото и като ги пипате да имат този приятен travel time. И сега ще ви покажа един вече висок клас къстъм клавиатура. Това е един от най-високите класове. Това е Odim 75 от KBD Fans. Тук вече нещата отиват на много скъпо. Обаче клавиатурата е доста лесна за сглобяване. Има и много лесно обяснение как да се сглоби. Тук отзад имаме плоча от браз. В клавиатурата имаме вграден екран. Кейкаповете са специални, само те са около 150 лева, само каповете. Могат да бъдат кустомизирани по различен начин. Самия кейкап сет идва с много възможности, много видове лейаутове. Клавиатурата не е чак толкова тежка, колкото Keychron Q1, защото алуминия е олекотен. И тук дори съм си сложила един браз кейкап. Тези кейкапове само един може да струва 30-40 до 50 лева. Аз това ви го повтарям майче през цялото видео как може да си кустомизирате всичко. Но за да изясним повече, тук имаме и ново поколение свичове, които искам да ви покажа. Това са TTC Flaming Snow свичове. TTC свичовете повечето ще ги запомните след тази квадратна бокс форма. Повечето TTC свичове са с такава форма, да не кажа и всички. Аз много харесвам линеарни свичове, те са тихи, много леко се натискат, нямат бъмп. Много от вас харесват също и тактилни свичове, които леко са бъмпи, както ми натискаш, а пък сините изобщо не ги харесвам. Тази клавиатура ми е любима. Самият факт, че се казва Odin, норвежка митология, уникална клавиатура. Уникален звук. Просто това е. Тези свичове, дори ако бъдат допълнително любнати, как ще звучат, не ми се мисли. Всеки един свич може да бъде лубрикиран от линеарните свичове, вече тактилните. Те също могат да бъдат лубрикирани, но по много по-специален начин. Аз съм лубрикирала до сега само линеарни свичове, те са много по-лесни за работа и като цяло там няма какво толкова да сбъркаш, освен ако ги прелубрикираш, докато при тактилните, понеже там имаме тактайл бъмп. Този бъмп може да изчезне, ако прекалиш с лубриканта. Много е сложна материята, ще ви обяснявам в някое друго видео. В къстъм клавиатурите всичко е възможно. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Абонирайте се към канала. Ако имате въпроси или искате да ви помогна да намерите вашата къстъм клавиатура, може да се свържете с мен. И много искам да благодаря на Gaming GT за това, че ни отвориха толкова много към света на къстъм клавиатурите. Може да видите линк към сайта им долу в описанието. Благодаря!